Така. Добре дошли в Chicken City. Chicken City. Епизод 1. Така. Хора, готови ли сте? В днешното видео ще правим паркур. Кой е първи? Разбира се, че аз. Ти си лоша сестра, път ти си по-много добра. Аз съм нормален. Разбира се, че ще направя първо нормалния паркур, после милия и после недъгавия. Същия си ти. Така, хора, сега е време за първият паркур и мисля да започнем така, по лесен начин. Така, че мисля, че започваме добре. Твърде лесно е. И така, мисля, че така е добре. Чакайте да се пробвам. Няма да го минат сестрите ми. Така, сега го направих и така. И сега трябва да стигнем до тук. В случай ние не можем да скочим и трябва да отворим вратата. Което сигурно ще е най-сложното изпитание. И трябва да стъпиме ето тук. Което е... Така. Така. После мисля, тук трябва да скачаме тук, скачаме тук. И паркура мисля свърши тук. Много лесно ми изглежда, така че мисля, че момичетата ще го минат. Така, аз съм първа. Започвам. Така. Ами много е лесен. Ами, това ли беше всичко? Това беше много лесно. Браво! Ти успя да минеш първият паркур. Така, сега е мой ред. Така започвам. Така. Ау! Това е нещо много нечестно. Ще мина тук, че не го минам това. Стигате! Това е баки на дървото! Те се разсърда, братле! Тук. Не ме интересува, па ще умина така. Тук. Все едно съм го минал, не ме интересува. Минала. Не ме интересува. Тук съм вече. Така че минавам. Ето теб. Така, как се справих? Ти измами много. Добрата сестра беше по-добра. Ти съжалявам, но не се справи с тази задача. Колко ми давате? Така, сега е ред на моя паркур. Така, мисля да се почна от тук и да продължим паркура на брат ми. Така, мисля, че съм готова. Аз съм първа. Така, започвам. Така. Но тук няма как да се мине. Не ме интересува, минам го тук. Така. И масата. Тук играя. Въобще, тук ще чакам. Мина го. Хей, ти измами! Не, случай, сега е моя ред. Започвам. Така. И стигам на масата. Мина го, да! Така не бяхте лоши, обаче брат ми, Джак, печели още една точка, защото ти си много кисела. Така ли? Да! Ей, сега ще ти покажа кой е шефа. Така, започвам от масата. Така,
Така, готова съм. Ма ти много малко се постара? Спрете да се карате, аз съм първи. Така, започвам. Хоп, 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 хоп. Така, така и така. Това беше много лесно. Сега е мой ред. Започвам. Хоп, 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 хоп. Мина го. Така, нека за финал да минем целия паркур. И така, започвам. Так, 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 так. Много лесно. Това е много лесно. Много лесно. Минавам този паркур. Този паркур. Да, мина го! Надявам се първи епизод да ви е харесал. Чао!